Започва мащабен ремонт в две професионални гимназии в Монтана. За целта учебните занятия на учениците ще бъдат изместени в други училища. Това са професионалната гимназия по строителство, архитектура и компютърни науки и в професионалната гимназия по техника и електротехника. Усилена подготовка тече на помещенията в двете учебни заведения, които ще поемат новите гимназисти. Занятията ще се провеждат в следобедните часове. Преди обяд ще се обучават децата от училището Домакин. Ремонтните дейности са финансирани по оперативна програма Региони в растеж и трябва да приключат до края на месец ноември. Създадена е организация за преместване на учениците и на персонала в други училища, като съответно професионалната гимназия по строителство, архитектура и компютърни науки ще се обучава докато текат ремонтните дейности в сградата на 6-то средно училище град Монтана, а на професионалната гимназия по техника и електротехника в 5-то основно училище. На 15 септември новата учебна година и за двете професионални гимназии ще се открие в сградите на самите си училища. Тази година в класните стаи в Монтанско ще влязат 11560 ученици, или това е около 6 паралелки по-малко деца в сравнение с изминалата година. Хубавото е, че първокласниците се увеличават от 890 за миналата учебна година, 953 към този момент за първи клас в област Монтана. На прага на новата учебна година все още продължават и назначенията на учителите, допълниха още от образователната институция.